извънредни новини. Дете от Свищов е уж на номер 1 място по най-богатите хора в света. Зад нас сега ще се покаже иллюстрация на този младеж. Ще дам на всички пари. Извънредни новини. Ако видите този мъж, трябва да бягате колкото по-бързо можете и да звъните на 112. Този мъж с нощ през 9:30 е избягал от местната улица, в Люлин. Ако го видите веднага, звънете на 112. Или кажете на човек около вас да звънне, ако не можете.